хора, в днешното видео ще ви разкажа какво се случи с ето този броулър. Дори не му знам името, тъй като не съм играл през бетата на играта, когато като цяло нямаха чак толкова много броулъри, бяха като цяло няколко броулъра. Не съм играл, не мога да ви кажа точно какво се е случило, но знам от това видео няколко неща. В това видео се разказва какви броулъри и какви концепции за броулъри са имали Supercell. Както виждаме на снимката на този броулър, има някакъв доктор като цяло, защото в един от моментите, който виждате на екрана си, се вижда това. Принципно нормална снимка. Но като се загледаме се вижда ето този доктор, дори не му знаем името, както казах преди малко. За него знаем няколко неща и те са, че е бил концепция за броулър, която е била добавена в играта, но после е била премахната за глобалното пускане на самата игра, защото е нямало когато е била глобалното пускане на играта. Аз тогава не съм играл, но почнах по-късно да играя към 2019 година. И сега ще ви разкажа още няколко неща за броулъра. За броулъра знаем, че изглежда така. Много да подобрява Байрън. Значи това е пуснато през 2019 година. Не, 2017 година е пуснато това видео. За концепцията на някои броулъри. Като после през 2018, през 2019, не, през 2018 е глобалното пускане на играта и този броулър вече не съществува, макар че се вижда там. И много наподобява Байрън. Моите предположения са или това е Байрън и просто не са го използвали през 2018 и са го добавили 2 години по-късно през сезона на УУ, декември месец, или просто е бил премахнат за винаги и не са знаели какво да променят по него, за да стане някакъв хубав броулър. Тъй като той сигурно може да го има в файловете на играта, тъй като аз не мога да проверя в файловете на играта дали го има. Знаем, че може да го има в файловете на играта, може да му направят нещо ново и да го пуснат в нов апдейт, както и Гила. Много хора писаха, че не съществува, но за мен лично може би съществува или е заместван някой друг броулър като Леон. Това е моето видео, надявам се да ви е харесало или да сте разбрали нещо от мен и чао от мен.